Колеги, да започваме, ако искате. Добре дошли на днешната дискусия, която се нарича "Вода в голямото междучасие". Тя е част от програмата на Водния съвет с същото заглавие. Първо искам да ви представя отново участниците в днешната дискусия. Професор Донка Байкова, член на Български национален воден съвет от Факултета по обществено здраве в Медицинския университет в София. Доцент Веселка Дулева, национален консултант по здравословно хранене и диететика. Милена Дамянова, заместник министър на образованието и науката, всички я познавате. Доктор Димитър Димитров, дирекция обществено здраве в Министерство на здравеопазването, и доктор Иво Атанасов, пак оттам, държавен експерт, както и доктор Таня Иванова от Българска агенция по безопасност на храните към Министерство на земеделието и храните. Аз много се радвам, че те уважиха нашата дискусия и се надявам да помогнат за нашите усилия. Освен това, тук има представители на родителски организации. Госпожа Цвета Бретничка седи срещу мен от Асоциация родители. Тя представлява и национална мрежа за децата. До нея госпожа Велина Георгиева, която е помощник директор 31-во. Искам да кажа, че ние стартирахме нашата програма именно там. Тук виждам и госпожа Елка Велкова, която е директор на 26-то училище. С нас работят страшно много училища. Забравих госпожа Десислава Димитрова, фундация Slow Food. Значи ние сме по пиенето, те са по храненето на децата в училище. И разбира се и госпожа Майя Герасимова от Девин АД, без които беше невъзможно осъществяването на нашата програма "Вода в голямото междучасие", както и издаването на тази брошура. Няколко думички само, ще бъда кратка, защо сме се събрали. Знаете, Български национален воден съвет е неправителствена организация, чиято кауза е правилната хидратация, т.е. пиенето на вода, като част от здравословното хранене и здравословния начин на живот за възрастни и деца и изобщо. В нашия съвет членуват лекари, членуват учители, членуват актьори, известни личности и така нататък. Всички те са посветени на каузата за това, че водата е в основата на нашия живот и на нашето здраве. От тази година нашето внимание е обърнато и към децата, защото навиците за здравословно хранене, знаете, се създават именно в детска възраст. Това, което човек направи със здравето си като малък, после е непоправимо, за съжаление, в доста случаи, нали, когато той стане възрастен. Програмата в "Вода в голямото междучасие", пак повтарям, е програма в подкрепа изобщо на здравословното хранене и здравословните навици в училище, което е насочено към началните класове. Ние смятаме, че пиенето на вода не е задача само на държавата, макар че тя създава законодателство, наредби и така нататък. Здравето на децата ни трябва да бъде приоритет абсолютно за всички, защото едно общество се гради в крайна сметка от здрави психически и физически индивиди, което значи, че наистина трябва да бъдем здрави и храненето и пиенето на вода е една огромна част от това дали ще бъдем или не. С тази си инициатива Водния съвет се надява да подпомогне политиката на Министерство на здравеопазването за здравословно хранене на учениците, усилията на Министерство на образованието, както и на Агенцията по храните, както и работата, разбира се, на всички родителски организации, които работят в тази посока. Една от най-важните цели на Българския национален съвет е именно да популяризира информационната кампания за водата в обществото и колко е важно да пием вода. Това трябва да си го повтаряме непрекъснато. Тъй като темата за водата все още не е достатъчно застъпена, значи ние общо взето, освен децата, трябва да обучаваме и родителите, и учителите, защото, пак повтарям, това е задача на всички. Ние издадахме едно методическо ръководство, то е пред вас, то е предназначено за учители. Евентуално предлагаме да се преподава в часовете на класа, където има един панел за здравословно хранене. Биха могли да, разбира се, всеки да го използва. Има извънкласни форми на обучение в училище, различни кръжоци. Има, доколкото разбирам, дори кръжоци по здравословно хранене. Би могло да бъде използвано и в други часове, примерно по естествознание, по биология, по физическо дори, ако щете, защото там е голям проблем с пиенето на вода на дечицата. Кратко ви го представям. Помагалото ни е в няколко части. Първата част е предназначена най-вече за учителите, защото трябва да информираме и тях. Тя е съставена от материали от нашите лекари в Водния съвет. В нея се дават основни факти за водата,
колко процента тя от тялото на човека, това, че децата трябва да пият 2 пъти повече от възрастните, т.е. ако един възрастен човек трябва да пие по 30 мл на килограм тегло, при децата тази нужда стига до 70, тъй като те растат, хабят повече енергия и така нататък. В техния организъм водата е повече, отколкото в нашия. Втория раздел, който е много важен, той се отнася до недостига на вода. Тоест, как един родител и един учител може да разпознае липсата на вода, дехидратация на своето дете. Значи детето може да не е винаги жадно. Има и други симптоми. Примерно една умора, едно главоболие, едно безсъние също може да е признак за дехидратация. И третия раздел, който е за учителите, разбира се, е за консумацията на вода. Кога трябва да се дава, кога може да се дава. Много е важно каква вода може да се дава. Има специална наредба, тук ще кажа в Министерството, за видовете води, които са подходящи за малки деца, защото това е особено напоследък и много голям проблем, нали? Общо взето, хората не са информирани, че на децата се дават такива и такива води и не е подходящо да се дават други. И следващия раздел, разбира се, е предназначен вече нещо като помагало за учителите. Значи това са задачки, пиески, картинки, в разбираем вид да се преподава на децата за ползата от пиенето на вода, защото знаете, че децата, особено когато са по-малки, от 1 до 4 клас, те не искат сухи лекции. Значи всичко на тях трябва да им се обяснява вид на игра. Може да се използва всякакви часове, задачите отзад са примерни, те са мислени от педагози. Разбира се, могат да се използват стихотворения, разказчета и така нататък. Всичко, което е подходящо за деца, това вече зависи от желанието на самия учител. Предлагам да започнем днешната дискусия, това е от мене. Предлагам да започнем днешната дискусия. Давам думата на професор Байкова, тя е член на Водния съвет. Идеята е тя още веднъж да ни убеди, че децата имат нужда от повече вода от възрастните. Защо вода за ученици? Във вода протичат всички жизнено важни биохимични и физиологични процеси в човешкото тяло. Безспорен научен факт е, че без храна човек може да поддържа живот няколко седмици, но без вода само няколко дни. Водата съставлява 75% от масата на тялото на децата, 60-65% от тази на хората в зряла възраст и 50% от телесната маса на лица в напреднала възраст. Децата са особено чувствителни към недостиг на вода. Настъпва много бързо обезводняване с всички проистичащи от това рискове за здравето. При недостатъчна консумация на вода и течности е налице риск от нарушаване функциите на нервната система, умора, главоболие, нарушена концентрация, намалена памет, влошава се терморегулацията, повишават се нивата на различни метаболити в кръвта и клетките, съответно риска от възникване на бъбречно-каменна и жлъчно-каменна болест, запек, нарушава се алкално-киселинното равновесие. Учениците трябва да бъдат информирани, че жажда се появява след като вече е настъпило обезводняване. За да се запази водното равновесие в тялото, децата и юношици трябва да приемат минимум 30 мл на килограм телесна маса и повече вода на ден или около литър и половина-2. Най-добро средство за утоляване на жаждата са чешмяна вода, трапезна небутилирана, трапезна бутилирана, изворна и ниско минерализирана минерална вода. Според общата им минерализация, минералните води, припомням, са много ниско, ниско и високо минерализирани с съответната концентрация на минерали в тях. По-известните минерални води в България с обща минерализация 200 до 500 мг на литър е добре да се редуват слабо минерализираните води с изворна или трапезна, съответно чешмяна вода. Трапезните води с ниска минерализация, тъй като са обработени с цел дезинфекция, отстраняване на нежелани субстанции или подобряване на органолептичните, вкусовите качества, вкус и мирис. Докато минералните изворни води са с ясен географски происход, означен на етикета и с постоянен състав, трапезните води може да произхождат от всякакъв водоизточник.
Бутилираните изворни и слабо минерализирани води са добра алтернатива на трапезните питейни води и успешно се използват за поддържане на добро алкално-киселинно равновесие и оптимална хидратация, оводняване в организма на човека. Различните по състав и свойства минерални води са едно изключително природно богатство на страната ни и от векове се използват при лечението на редица заболявания. Напитките като чай, айран и натурални плодови сокове без захар съдържат полезни хранителни вещества, но те притежават хранителна плътност, съответно калории, поради което водата е незаменима. Националните препоръки към учениците, които разпространи Министерство на здравеопазването и които разработиха експертите на Националния център по опазване на здравето, по обществено здраве и анализи 2008 година, гласят към ученици: пийте всеки ден поне 6-8 чаши вода и течности, което включва, разбира се, вода, но също така мляко, сок, чай, супи. Приемайте вода редовно в малки количества през целия ден, преди да сте почувствали жажда. Пийте повече вода при високи температури на околната среда и при усилена физическа дейност. Предпочитайте трапезна бутилирана изворна или слабо минерализирана вода пред безалкохолни напитки, плодови сокове, съдържащи захар или подсладители. Пийте вода и течности с стайна температура, избягвайте много студени и много горещи напитки, както и гореща вода. Първи сигнал на организма за недостиг на вода е жаждата, но тя се появява след като вече е настъпило известно обезводняване. Ето защо не трябва да чакате да ожеднеете, за да пиете вода, а е препоръчително редовно да приемате по малки глътки достатъчно течности. И какво показа националния мониторинг през 2004 година за консумация на минерална вода от ученици в България? Виждате съответно при една препоръка от литър и половина, минимум литър и половина води, нашите деца приемат съответно около 570-580 при по-големите ученици, а 420 при по-малките, 10-14 годишните. Виждате, че това е крайно недостатъчно. Разбира се, ние не сме учители, чешмяната вода, но не считаме, че особено в училище децата консумират достатъчно вода от чешмите. Разпространение на свръхтегло и затлъстяване, това е също наше национално проучване 2004 година, което виждате какви високи цифри показва. При редукция на телесната маса се увеличава нуждата на организма от вода. Разградните продукти на масната обмяна, кетоновите тела, са органични токсични вещества, които се отделят от тялото във водна среда, с урината през бъбреците и с потта през кожата. При недостатъчен прием на вода, отделителните функции на организма са затруднени, отделителните функции на учениците са затруднени, а свръхтеглото и затлъстяването се превръща в епидемия за българските ученици. Рефлекторно, по централно-мозъчен път се потиска разграждането на мазнините при недостиг на вода, за да се намали рискът от интоксикация, което от своя страна негативно повлиява резултата на усилията за справяне с излишните килограми. Друга причина за силно занижената резултатност на програмите за здравословно хранене, целящи овладяване на епидемията от свръхтегло, затлъстяване при недостатъчен прием на вода, е обстоятелството, че често пъти жаждата се бърка с глад. В действителност е точно обратно. Приемът на вода намалява усещането за глад. Причината е: подава се сигнал към центъра на насищането в мозъка, че стомахът вече не е празен. Препоръката на експертите по хранене и диететика към ученици с свръхтегло и затлъстяване, имащи повишен апетит, е да изпият чаша вода винаги, когато изпитват чувство на глад, извън режима им на хранене.
При здравословно хранене, целящо контрол на теглото, подходящи води, бедни на минерали, са подходящи водите, които са бедни на минерали и които имат добър текучогонен ефект, каквито са чешмяна, трапезна, изворна води. Не се препоръчва изпиване на големи течности наведнъж, тъй като се затруднява работата на сърдечния мускул и бъбриците, а също повишава се риск от покачване на кръвното налягане и нарушаване на отделителните функции. Препоръките на специалистите са питейната вода на учениците да е с умерена температура и да се приема на малки порции през целия ден. Чистата, свежа и бликаща от недрата на земята ни вода има неоценимо значение за здравето и живота на растящите деца и юноши, за стимулиране на обменните им процеси, за контрол над теглото, за поддържане на добро здраве, за оптимална умствена и физическа активност. Вместо заключение, препоръки към институциите, здравното управление и към експертите, формиращи здравна политика в България. Защото резултатите от проведените проучвания са крайно неблагоприятни. Консумацията на вода сред учениците в България е твърде ниска. Затова си позволявам да отправя препоръка към нашето министерство, Министерството на здравеопазването, да се създаде база данни за хранителния прием, в това число за приема на вода и антропометричния статус на децата и юношите, общо за страната и по региони. Да се въведе приемствена форма, макар и по-различна, актуална, на така наречените училищни лекари, в длъжностната характеристика на които да бъдат регламентирани активности за повишаване информираността на учениците по здравословно хранене. Препоръки към Националния център по обществено здравеопазване и анализи да се актуализират периодично физиологичните норми за хранене на населението в България, нормотворческите документи, наредби, указания, препоръки, служащи за контрол и оценки, както и учебните програми по медицинската специалност хранене и диететика, препоръки към Българската агенция по безопасност на храните да се упражнява текущ контрол по изпълнение на нормативните документи, касаещи здравословното хранене на децата и учениците, в това число приема на вода. Към Министерство на образованието и науките да се разработят и внедрят различни форми на обучение по здравословно хранене, в това число прием на вода, съобразени с възрастовата група на учениците, и към нашите РЗИ-та да бъде обучаван ръководни педагогически, медицински, кухненски персонал в училищата с цел успешно изпълнение на интервенционните програми по здравословно хранене на деца и юноши, в това число на програма Вода в голямото междучасие. Разбира се, към факултета по обществено здраве Медицински университет София и другите медицински университети в страната да бъдат подготвени медицински специалисти на умения и техники за изграждане и реализиране на интервенционни програми за оптимизиране храненето на децата и учениците и консумацията на вода. Защото храненето в период на растеж и развитие е един от основните фактори за здравна профилактика и има важно значение за социалната и икономическа цена, която плаща обществото при развитие на болести. Благодаря ви за вниманието. Част от тези препоръки аз знам, че се изпълняват, но си позволих така да припомня в какви насоки ние, специалистите, съвместно работим и ще продължим да го правим. Ние ще им ги дадем и писмено препоръките на всичките министерства и организации, които имат отношение към здравословното хранене. Само да добавя ясни данни от изследване на Министерството за здравеопазването. Вие ще ми кажете дали са верни, аз ги четах в медиите. Значи правено е изследване сега септември месец по редовните профилактични прегледи, доколкото разбрах за децата. Над 25% от седмокласниците са с наднормено тегло, което според мен е страшно, защото те са още в детска възраст. Значи ние произвеждаме едни дебели деца, които вече като станат възрастни, почват да боледуват от диабет, от затлъстяване, от бъбречни болести, от сърдечно-съдови болести, да дигат кръвно. Между другото има случаи с кръвно още в гимназиалния курс, високо кръвно и така нататък.
Сега ние, общо взето, много препоръки може да дадем. Въпросът е обаче какво е възможно да се реализира.